Здравейте FIFA плеери, аз съм SezoHD и това е моят нов канал. И ето го първото мое видео, драги зрители. В това видео ще обясня долу-горе какво ще представлява моят канал, какво мисля аз и какво искам да правя в него. Мисля да качвам FIFA видеа, които не съм решил още какви ще са, но ще са обучателни, как да кажа, ще ви показвам някои тънкости на играта, които много хора не го знаят. Не казвам всички, може вие да го знаете, но някои по-малки наши приятели или зрители не го знаят. В този канал ще наблюдавате и по геймплей, може да качвам и геймплей. Не съм най-добрия, признавам си, не съм добър на FIFA, но долу-горе ме бива. От средната класа, както се вика. Ще обясня всичко. Мисля да започна от чисто FIFA Ultimate Team. Може да кажете, момче, какво остана? Вече остана само 4 месеца до FIFA 18. Какъв канал за FIFA 17? Да, мисля да качвам и на FIFA 18, но зависи от гледанията, зависи дали ще има интерес към моите видеа. Ще се опитам да правя качествени видеа, ще се опитвам да качвам рядко, но едно качествено видео. И очаквам добри и позитивни коментари от вас. Разбира се, че ще има хейтери. Това без хейтерите животът ще да бъде прекалено хубав. Накратко какво мисля за FIFA? FIFA последните години много добре започна да се развива в България. Аз играя на PC 4, на PC4, как да кажа, на конзола и почнах да срещам много българи, преди които в FIFA 15 и 16 бяха много редки. И аз се радвам се, че тази добра и стратегическа според мен игра се развива в България. Трябва футбола и изобщо всичко да се развие. И някой ден мечтата ми, драги зрители, мечтата ми да вкараме чрез анкета, чрез гласуване някой български или дори да вкараме А група в FIFA 18 или FIFA 19. Това е много трудно. FIFA искат около, не се лъжа, около 200 или 400 хиляди гласували гласа да вкарат някоя лига. И мисля, че българската А група беше събрала около 42 хиляди, много малък процент, или може да се лъжа, може аз да греша в числата, не съм много сигурен, но трябва да направим анкета и да вкараме някой български отбор или дори, както казах, А група. Това е една моя мечта, признах си го. И накратко какво ще наблюдавате в канала, ще правя CBC-та, ще играя геймплей, ще има Ultimate Team, мисля да започна кариера, да, може да е късно вече, да, както казах в началото на видеото, 4 месеца до FIFA 18, но много хора правят отборите си сега, защото маркетът, както знаете, FIFA магазинът, ще използвам английските думи, защото всички знаят какво е маркет. Маркетът в FIFA много по-евтиня и всички футболисти като Иниеста, които вървяха за 90 хиляди, вече вървят за 22 хиляди coins. Говоря за PlayStation 4. Ще ви оставя един сайт, който ще е в едно друго мое видео, може да наблюдаваме, което аз използвам за цените на футболистите, за колко варят, за CBC-тата. Ще направя едно отделно видео за CBC-та. Най-тънките работи, всичко. Много може би моите видеа да са елементарни, но ще обясня всички тънкости. Знам, че има 2 или 3, ако не се лъжа, FIFA канала. Не очаквам да събера абонаменти, но ако го направя, обещавам ви, че ще се опитам да се развия много добре и в FIFA изобщо да я развием в България, да стане една игра, която се играе, да се организират повече турнири и всичко това. Знаете, че включете се намерете в Facebook FIFA България.
Смисъл, идеята, сега ще ви обясня идеята откъде тръгна всичко да направя FIFA канал и това ще ни бъде първото видео за канала. Всичко тръгна, драги зрители, от това, че влязох в една група, FIFA България групата, и много наши приятели не знаеха някои елементарни неща в FIFA-та. Някои, не казвам всички, но този процент е малък, но много елементарни неща. Затова аз правя този канал и няма да съм учител, но ще ви насочвам как да направите нещо, как да направите един евтин, но добър отбор, как да използвате ефтини, но добри отбори, как да използвате ефтини играчи, които наистина играят добре. Може да дам 3 примерчета, като Бутланд на врата, Марсиал, който струва само 10 000 коинс вече заради тези ТОТ. Всичко ще обясня. Дано видеото да ви е харесало, оставете коментар какво мислите и ще се видим в първото истинско наше видео. Мисля, че това ще е достатъчно. Благодаря, че ни гледахте. Оставете лайк, ако ви е харесало. Оставете дислайк, ако не ви е харесало. Дайте своя коментар какво мислите за нашия канал и чао за сега!